Телефонът на абоната е изключен или извън обхват. The subscriber's telephone is not switched on or is outside network coverage. Като стар процесор изчислявам всеки ден колко гигабайта си заела в мен. И със спомени е пълна моята душа, както пълен е с бъгове Windows-а. Пишат и по ICQ, по Skype, по MSN и по Google Talk, дори ала не чатиш с мен. Сякаш имаш фаервол пред твоето сърце и блокираш ме дори на порт 80. Цялата ми памет завладя и процесорът ми изгоря. Всичките ресурси ми зае. Рестартирай ме, рестартирай ме. Пращам ти любовни мейли, няма резултат. От индийски софтуер си по-голям и над. Като китайски сървър, необщителна. Като ирански спамър, отмъстителна. Ала българка си зная твоята графика. Моите сънища усили двойно трафика. Антивирус срещу тебе тъй и не открих. И в списъка с любими нулева си ти. Цялата ми памет завладя и процесорът ми изгоря. Всичките ресурси ми зае. Рестартирай ме, рестартирай ме. Там където скуча, от